Ако се опитваш да отслабнеш и да влезеш във форма и не правиш периодично гладуване, то това е като да имаш хеликоптер и когато пътуваш някъде да използваш тротинетка. Почти във всички случаи най-вероятно няма да успееш да стигнеш до където искаш с тротинетката в случая и дори да успееш да стигнеш, то ще ти отнеме много повече време и ще е изключително трудно да го направиш. Същото е и когато не правиш периодично гладуване. Когато не правиш периодично гладуване, то изпускаш от всичките тези пози, които можеш да вземеш за минимално усилие. Затова в това видео ще ти кажа кои са най-добрите начини и как да го направиш, така че да можеш да вземеш максималните ползи и защо всъщност трябва да го направиш това периодично гладуване и дали трябва да го правиш изобщо, дали е за теб или не. Аз съм Милко Куков и имам привилегията да съм помогнал хиляди хора по света да подобрят значително физическото и психическото си здраве и се надявам с тези видеа да направя същото и с теб. Първо да започнем за периодичното гладуване, защо всъщност трябва да го правиме и има ли смисъл да го правиме и след това ще ви дам най-добрите начини и според мен най-ефективните, за да го направиме правилно. Като начало има най-различни типове периодично гладуване, като например има такива, които не ядеш 1-2 дни от седмицата изобщо. Има такива, в които няколко дни от седмицата просто ядеш много малко количество калории. Има такива, в които ядеш си нормално повечето дни и в 2 дни примерно се убиваш от ядене или не ядеш изобщо. И така нататък. Има толкова варианти, има такива, в които гладуваш по 23 часа, почти всеки ден или няколко дни седмицата и така нататък. Няма да ги разглеждаме всичките, защото няма смисъл. Аз ще ви дам според мен най-лесния и най-ефективния и ще ви кажа защо най-ефективния метод и после ще ви кажа как да надградите и как да работите, защото от този метод, който ще ви дам аз сега след малко, той е най-лесният да се надгради на него, най-лесно се свиква с него и най-добри резултати дава. Според мен, според това, което съм виждал. Така, принципа, който ще говоря, за който ще говоря на периодично гладуване, това е 16 на 8 или 18 на 6. Което какво означава? 6 или 8 часа, в 6 до 8 часов период от време си вкарваме яхранията, което не означава, че трябва да ядем 6 до 8 часа, а трябва да си вкараме храните в 6 до 8 часов период и другите 16-18 часа пием само вода. Но първо да разгледаме защо трябва да го правим това, защо и да видите дали за вас това нещо, според мен е нещо за абсолютно всеки и след това ще ви обясня как точно да го направите. Така, защо да го правим? Първо, аз ще ви дам пример със себе си. Аз нямах никакъв контрол на това, което ям. И не си мислете, че не разбирам какво е да си дебел и как се и че много хора ще ми кажат, да, ма ти сигурно не качваш лесно, ти сигурно това ти е много лесно. Това. Не е вярно. Изобщо пълна глупост. Аз имам един път в живота си, в който ядях колкото ми се ядеше, без почти никакви ограничения. Имаше някакви ограничения, но да кажем, че това е момента, в който съм си ядял каквото ми се иска, колкото искам, почти. И за 11 дни качих 11 кг. И не съм качил 11 кг мускул, а качих 11 кг само сланина. Мазнини. Нищо друго. Така че не си мислете, че аз съм някакъв специален или работи само за мене, или работи само за хора, които са във форма или така нататък. Аз съм от хората, които качвам, мога да качвам бързо, но в повечето случаи качвам мазнини. Мога да стана много дебел, много бързо. Изключително бързо. Като геометрична прогресия. И в същото време качвам мускули бавно и изчиствам мазнините също не е много бързо. Но с времето, с нещата, които правя и нещата, които ви споделям тук, това нещо се промени и сега мазнините ги изгарям много бързо. Разбира се, пак мога да кача, пак си качвам много бързо и мога да стана много дебел много бързо. Това е изключителен талант мога да съм това. Но ви го казвам това нещо, защото според мен това е нещо, което е най-ефективното от всичките хора, с които съм работил, като съм работил с хора от анорексици и булимия и така нататък, до хора по 200 плюс килограма, които са с изключително
огромно наднормално тегло и така нататък. И при всичките това нещо е едно от най-ефективните, за което ще ви кажа. И сега ще обясня защо. Другата полза, нещо, което е много полезно от това, е контрола на глада. Защото, аз ще ви кажа за себе си пак, аз по-голямата част от живота си не ядях, първо, че не ядях никакви плодове и зеленчуци и всякакви такива. Ядях предимно течен шоколад, ядях по 5 кг течен шоколад, една кофа на седмица. Имам стотици такива кофи в гаражите. 5 кг на седмица, това ми беше основното. Ядях кетчуп, майонеза, сирене, кисело мляко и огромни количества хляб. По един хляб на ядене спокойно, без да се замисля, мога да изям. И сега мога да изям, тогава може би мога да изям и повече. И не ядях никакви зеленчуци, почти никакви зеленчуци не ми харесаха, повечето плодове не ми харесаха, само най-сладките, разбира се, и нищо полезно не ядях. Всякакви бокуци, на всичко слагах кетчуп и майонеза или шоколад. Ял съм шоколад с всякакви извратенящини, с шунка, с кетчуп и така нататък. Не става. Най-добре е шоколад с сирене, но това е друга тема. Така. И в същото време, освен че не ядях такива неща, аз нямах и никакъв контрол на това кога да ям и колко да ям. Когато до 20, не знам, 5-6-7 годишна възраст, докато в момента, в който стана, първия половин час, ако не ям, вече поудявам. И след това всеки 2-3 часа трябваше да ям по нещо. И това е цял ден, всеки ден. Просто нямах никакъв контрол. И дори когато се опитвах да се храна уж по-здравословно, пак нямах контрол над това колко ям и кога ям. Просто исках да ям всичко непрекъснато. Изключвах горе-долу някои неща, което беше много трудно за мене, но се случваше. И добре, че тренирах по-много тогава и сега, може би сега не е толкова, но тогава тренирах по-много, защото имах принципа, така ли е, че нямам контрол на това, което ям, поне да тренирам, за да не ставам много дебел. И бях голям. Наистина, имах доста мазнини, но имах и мускули. Благодарение на това, че тренирах много. Но това ми беше принципа, ще тренирам колко повече, за да мога да ям повече. Докато не започнах да правя периодично гладуване. Много съм чувал за периодично гладуване преди да започна го правя. Много бях чувал, много съм за гладуването като цяло, много неща съм виждал и съм гледал и съм чел, но никога винаги ми беше по-скоро като резервен вариант. И винаги така съм си мислил, няма сега да го правя, някой ден може би. И си мислих, че ако гладувам или пък ако не дай си Боже, трябва да направя тренировка, която да не ям веднага след това. Си мислих, мускулите ми изчезват, всичко ще изчезне, край и така, всякакви такива прости, които са много далече от истината. Но тогава просто не знаех до такава степен. Знаех много неща за здравето, но имаше някои неща, които ми липсваха и гладуването беше едно от тях. Защото просто не исках да го приема. Аз знаех за него, но не исках да го приема. И в един момент реших, че трябва да го приема вече, защото прекалено много неща ми насочваха, че това е един от правилните начини да сме здрави и да сме в добра форма. И тогава реших да започвам периодично гладуване. Разбира се, защото също исках да мога да го препоръчвам на моите клиенти. Аз не препоръчвам неща на моите клиенти, които не могат да се правят до живота и второ, които аз не съм правил или не правил. Затова реших да почвам периодично гладуване. Прочетох много, всичко, каквото можах да намеря за него, прочетох и така нататък. И започнах да го правя това периодично гладуване. По принцип, отнема 1-2 седмици да се свикне с него. След около месец-два от правене на периодично гладуване всеки ден, като преди това не съм правил никога никакво гладуване, дори до обяд не можех да издържа. След около месец-два, понеже вече бях много навътре в темата за гладуването, реших да се тествам, за да мога пак хем за себе си, хем да го
да го давам на моите клиенти, защото не мога да им кажа гладувай и аз никога не съм го правил. И един ден просто реших, така викам, ще направя няколко дни на гладуване. И направих 90 часа на вода само, без абсолютно никакъв проблем. Като само 2 месеца преди това или 3 месеца преди това нямах никакъв контрол над това колко и кога ям. И разбира се, 90 часа направих без проблеми, след това съм правил всякакви 5-6 дни гладувания, просто не правя, защото стигам до един момент, в който просто прекалено много се изчиствам, вече нямам излишни мазнини толкова и започва вече да изгаря мускул, защото се изчиствам до такава степен, че и почвам да отслабвам много, което на мен ми харесва, но от здравословна гледна точка е топ. И аз пак отслабвам, ще говоря и за това след малко, но общо взето мускулната маса, която се изгаря е минимална. Но просто всеки си има различни неща, които си гони. И като вече над 7-8 години, може би малко повече или някъде там, правя гладуване всеки ден, периодично гладуване от 7-8 години и сега ако реша, ето сега днес мога да спра да ям и мога да ям примерно 10-15 дена. Нямам да имам никакъв проблем. Нито с енергия, нито с нищо. Нали, вече когато минеш след 3-4 ден, вече там с енергията става малко по-различно. Въпреки, че пак имаш много енергия, но това не ви препоръчвам да направите дълго гладуване, преди да сте правили известно време, поне периодично гладуване, но след малко ще стигне до там. Какво става, когато правим периодично гладуване? Стават няколко процеса. Основни, няма да навлизам във всеки един детайл, всяко едно нещо, но какво става? Най-основните, най-важните неща, за които може, заради които си заслужава да си прави, да не говорим за стотиците други ползи, които има за здравето. Но най-основните са това, че тялото започва да се изчиства. Има черния дроб, ще ви давам ви опростено обяснение, не е толкова просто, но просто ви го давам опростено, за да фанете смисъл, защото не ви трябват детайлите. Черния дроб, за да има общо взето 2 функции. Пак казвам, не е толкова просто, но това е опростен вариант. Има 2 функции черния дроб. Едната е да изчиства и да прочиства, другата е за да помага за храносмиването. Така най-лесното. Едната е филтър и изхвърляне и изчистване, другата е помагане за храносмиването, с едно и за филтриране и така нататък. Обаче, когато способността на черния дроб е само да изпълнява една функция на момента. Не може да прави 2 наведнъж. И какво става? Понеже храносмиването е процес, който не може да бъде прекъснат или не е добре да бъде прекъснат, така да наречем, защото стават проблеми, няма да обясняваме защо, но храносмиването е процес, който не е прекъснат процес, а изхвърлянето на отпадъци от тялото е процес, който може да се прекъсне и да се почне по-късно. Не е, да кажем, не е спешен. Както при храната трябва да е спешно, защото почва да гние, почва да създава възпаление и така нататък. Така че, ние когато ядем непрекъснато, черният дроб непрекъснато работи за това храносмиване. И вечер, когато си легнем, той прави, работи и сутринта вече, когато влиза в режима, в който започва лека по лека да изхвърля отпадъците, ние събудиме се и хапнеме нещо. И той директно започва пак. И тези отпадъци се трупат. И той просто няма възможност, защото трябва да се справи с непрекъснатия процес на храносмиването. Това другото може да го оставим за после, нищо, че ни трови организма и става мазало вътре. И когато правим периодично гладуване, точно това разрешаваме, даваме му на черния дроб време да започне да изхвърля. Ако направим някакви движения и така нататък, става още по-добре. Ще ви кажа след малко и за това. Но когато правим това периодично гладуване, това е едно от основните неща, които се случва. Черният дроб може да изхвърля боклуците. Второто нещо, което е също изключително важно, и тук вече влизаме в темата на отслабването и на изчистването и на влизането във форма, защото отслабване е много общо понятие.
Може да отслабваме и да губим мускулна маса и да качваме мазнини, което ще ни накара да изглеждаме много по-зле. Може да отслабваме, може да качваме килограми, което не е отслабване, но пък да изгаряме мазнини и да качваме мускулна маса и да изглеждаме много по-добре. Така че тук говорим за качване на мускулна маса и изгаряне на мазнини. Като не говорим размери големи мускули, само, нали, за мъжете това може да е важно, но за жените не се притеснят, няма да направите големите мускули, а тонизирани мускули. Говорим за тонуса мускули. Колкото по-тонизирани са мускулите, толкова по-лесно се изгарят мазнини и толкова по-здрави сме и така нататък и така нататък. Така. Това, което се случва, когато сме влеземе в периода на гладуване, там след 12-14, зависи, на всеки организъм е различен часа, се случва, че влизаме в режим на оцеляване. Така да се нарече. Което какво означава? Започва тялото да освобождава хормон на растежа, който кара мускулите да се запазят и в същото време влиза в режим, в който използва мазнините за енергия. Демек, хем изграждаме и запазваме мускула, хем изгаряме мазнините като енергия. Защото преди това, докато има храна и така нататък, тялото използва глюкозата, която е от храната, която сме натрупали. Но в един момент тя свършва, понеже правиме гладуването, влизаме в режима, в който почва да изгаря всичко ненужно за енергия. И способността на тялото да изгаря мазнини се увеличава значително. При всяко движение изгаряме много повече мазнини и запазваме мускула, което ни кара да изчистваме мазнините много по-лесно и много по-бързо. Отделно това е второто, което вече като е свързано с от към фитнес и отслабване. И третото нещо е, че помага за основното, влиза в режим, в който се рециклират клетките. Какво означава и се регенерират? Какво означава рециклиране? Означава, че се премахва всичко от клетката, което е ненужно, всички е буклук, всички е отпадък, всичко, което не става и се изхвърля и в същото време се и регенерират, което заздравява клетката, прави по-силна и по-устойчива. Което къде има клетки? Абсолютно навсякъде в нашето тяло. То е изградено от клетки. Така че това са трите основни процеса, поради които най-основни, има много други, по-малки, но тези са най-основните, които са, затова казвам, че ползите са невероятни за никакво усилие, което не полагаме за това. И ползи не само за това как изглеждаме, нали, изгаряме мазнини и качваме мускулна маса или тонизираме мускулите, но и за здравето ни е изключително полезно, защото изхвърляме боклуците и тялото се регенерира и рециклира. Така, как да го направим? Това е много важно, защото хубаво аз ви обяснявам тези всички неща, но има толкова варианти и всеки казва различно, всеки има някаква теория, всеки най-различни неща. Така, първо, едно по едно. Часовете, в които се прави. Как се прави? 16 на 8 или 18 на 6. Означава 6 до 8 часов период си карваме храненията. В другите 16-18 часа пием само вода. Какво означава това? Да кажем, искаме да закусим и започваме да едем в 9 часа сутринта. В 3, 4, 5 най-късно след обед трябва да сме приключили. Даже най-добре е в 3 да сме приключили, но да кажем, ако пък искаме да вечеряме, започваме към 12-1 и приключваме най-късно 6, 7, 8, може би 9, 8, аз бих казал 7-8 най-добре, за да не става и много късно. Но независимо в кой момент започваме да го правим, в кой момент започваме да се храним, и това става въпрос за абсолютно всякаква храна, в момента в който започнем да се храним, 6 до 8 часов период от този момент, в 6 до 8 часов период от този момент трябва да сме спряли, да сме приключили с последното хранене, не да го започваме. Има разлика и не означава, че 6-8 часа трябва да не спираме да ядеме. Много е важно, защото всеки път ме питат това. Като кажа 6-8 часов период са ни храненията и те, ма как ще ям 6 часа? А други пък се радват, 8 часа няма да спра да ям. Нали? Малумна история, малко мозък, малко мисъл. Няма смисъл какъв е този режим, в който 8 часа не спираш да ядеш. Няма как да не станеш свиня. Каквото и да ядеш. Освен ако не ядеш
нещо миниатюрно на всеки 20 минути. Както е. Като в идеалния вариант часовете, в които се храним, ще се храниме с много по-добра храна. Ще подобрим качеството на храната. Но дори и да не променим качеството, нито количеството на храната, която консумираме, просто я вкараме в 6 до 8 часов период, ние пак ще получиме огромна част от ползите. Разбира се, по-добре е да е по-качествена на храната, но дори и да не го направим, което не ви препоръчвам, дори и да не го направим, то пак получаваме огромно количество, огромни ползи. Затова казвам, че е изключително елементарно и лесно. А пък ако изпуснем едно хранене, пак не пречи, защото това ни дава повече време. Ще си знаете, аз се за пръв път, когато направих гладуване на цял ден, няколко дни, когато правих това, което ви казах 90 часа, изненадах се колко много свободно време ми се появи. От това, че не трябваше да готва, не трябваше да ям, не ходиш по голяма нужда до тоалетната, не миеш чини и така нататък, и така нататък. Или ти може да ходиш по голяма нужда до тоалетната, но най-вероятно един път сутрин или ако изобщо стане. Ако правиш няколко дни, не ходиш всеки ден. Така. И се освобождава супер много време. Затова казвам, че е елементарно, защото по никакъв начин не ни коства никакви повече усилия. Другото нещо, което трябва да знаем е, когато го правиме, в периода на гладуване, 16-18 часа, трябва да пием само вода. Пием повече вода по този начин. Когато сме гладни, пием вода. Когато сме гладни, пием вода. Това потиска глада, защото най-често, което се случва, нашето тяло и нашия мозък не може да направи разликата между това, кога сме жадни и кога сме гладни. И знам, че някой ще ми каже, това е пълна глупост, аз много добре знам кога съм жаден и кога съм гладен. Може би си мислите така, но всъщност реалността е друга. Защото когато усетиме и можем да направим разликата между двете, когато може да преценим, че сме жадни, то тогава означава, че вече сме силно дехидратирани и чак тогава може да разберем. Но преди това, ако сме дехидратирани, може да сме дехидратирани и ние имаме чувство, че не сме гладни. И затова почваме да ядеме и се натъпкваме, корема ни е пълен, но все още чувстваме това чувство на глад, което всъщност е жажда. А дори и да сме гладни, когато пием вода, това ще потисне малко глада и ще ни помогне да отложиме или да следващото хранене или да ядем малко по-малко. Така че това е една от най-големите ползи, че като го правим това нещо и пиенето на вода, първо, че пиеме повече вода и второ, че се научаваме как да контролираме глада. И до такава степен се научаваме, колкото по-дълго го правим, толкова по-лесно става и толкова повече контрол имаме на това какво ядеме и кога ядем. Като часовете могат да се сменят всеки ден. Според графика. Аз преди като започнах да го правя, тогава графика ми беше такъв, че ядях от 9 до към 3. По принцип от 9 до 5, но в повече случаи нямах възможност да ям в 4-5 и ядях в 3. Последно хранене, като петък и събота, когато знаех, че ще излизам и ще вечерям и може би ще ям нещо късно или ще консумирам нещо късно, то тогава започвах в 12, 1, 2 часа на обяд, примерно, и до към 7, 8, 9, 10 максимум бях приключил с последното си хранене. По този начин можех да го поддържам всеки ден, без да ми нарушава начин на живот, така да наречем, което е пълна глупост, но няма значение. Идеята е, че е елементарно. Това е нещо, което трябва да се прави. Друго нещо. Какво да направим? Как да вземем максималните ползи от това нещо? Както казах, ако можем да направим да подобрим качеството на храната, която ядем. Това е, може да гледате другите видеа, където обяснявам повече за това какво да ядем, но общо взето най-елементарното е, че трябва да се придържаме към най-основните храни, които са зеленчуци, плодове, бобови, лещи, варива и всякакви такива, ядки, семена и зърнени. И ако се придържаме към тези храни, ги преработваме по възможност най-малко или купуваме ги възможно най-малко преработени или единствената преработка, която правим е само готвене, то значително ще можем да подобрим нашето здраве. Така,
Също много важно, както казах, водата. Вода. Не пиеме всякакви други бокуци. Ако искате да пиете кафе, силно ви препоръчвам да не го правите, защото е такъв токсин, такава отрова. Но ако въпреки това искате да пиете, ако пиете кафе в периода на гладуване, трябва да е черно кафе, без захар, без мляко, без подсладители, без всякакви такива бокуци. Така. Друго нещо е, хубаво е, не ви, ако не успеете да го направите, няма проблем, но е хубаво да започнем с някакъв плод. Ако можем да започнем с някакъв плод и примерно след 20-30 минути да ни първото хранене, то тогава най-добре. Ако не можем, няма проблеми. Всичко ще е наред, няма да умреме, няма да не стане нищо, кой знае какво. Просто така това помага на храносмиването, помага да се хидратира тялото и всякакви други ползи от това нещо. Когато става въпрос за тренировка, ако правим някакъв вид тренировка, може да видите другите видеа, които имам за тренировките, кои са най-ефективните тренировки, как да ги правим и така нататък. Най-ефективните са високоинтензивните тренировки с комплексни упражнения, което означава повечето мускули от тялото, колкото може повече мускули да ангажираме, толкова по-добре. Като ако правиме тренировки, ако решим да правим тренировка вечер, то е хубаво след тренировката да имаме някакво хранене. Защото още не сме влезнали в режима на гладуване и тогава губиме мускул и качваме мазни. Ако, дори да е нещо малко, ако правим тренировка сутрин или ранния обяд или нещо такова, преди първото ни хранене няма проблеми. И дори да не ядем веднага, няма никакъв проблем. Няма да ни изчезват мускулите, даже по-добре е да ги правим така. Най-добрият вариант е да направим тренировката точно преди да започнем да ядем. Първото хранене. Също може да правим, защото тогава сме в режима на запазване на всичко на мускула и на изгаряне на максимално мазни. И тогава, когато изразходваме енергията, изгаряме най-много мазни и запазваме най-много мускул. Но дори и да не сме, ако тренираме първо нещо сутрин, това е окей. Няма проблеми, не е задължително да ядем след това. Като ако тренираме по време между храненията, тогава няма проблеми, но ако тренираме след като сме започнали вече да ядем, е хубаво след тренировката да има някакво хранене. Така че ако тренираме на обяд, ако сме яли в 12 часа и тренираме 2 часа, няма проблеми, след това може да си хапнем нещо. Ако приключваме в 6 часа ни е последното хранене и тренираме и искаме да тренираме в 7, това не е добре. Трябва нещо да хапнем след това. Дори да е нещо малко. Което значи, че просто ще започнем малко по-късно да се храним. И ако тренираме сутрин или преди обяд, няма проблем и да не ядеме, докато не стане време за нашето хранене. Това са ни от най-основните неща. Не ви трябва повече информация да започнете. Другото нещо е, че като го направите, това отнема 1 седмица, максимум 2. Почти при никой не отнема 2 седмици и повече. Но повечето хора до 1-2 седмици максимум са свикнали до доста голяма степен. Има всякакви методи, някои хора искат да започнат да не е толкова драстично, въпреки че изобщо не е драстично, защото ти пак ядеш в 8 часа в период. Но ако ви е страх, започнете първия ден 14 часа гладуване и там 10 часа в 10 часов период хранене. На следващия ден направете 15 часа и в 9 часа. На следващия ден направете 16 часа и в 8 часа и за 3 дни сте свикнали и после придържите към или 6 или 8 часов период да се храните. Придържите се, ако искате, аз така го правя. Аз се стремя, в смисъл знам къде ми е лимита за 8 час и ако мога по-рано. По принцип, часовете, в които го правя аз го правя от към 1 до към 6-7 приключвам един на обяд, до към 6-7 ми приключва последното хранене. И по този начин аз мога да си го поддържам, мога да сменям часовете, някой път ако ми се яде рано сутрин, и по някаква причина съм решил да ям рано сутрин, може да ям целия ден, но на следващия ден примерно ще ям само вечерта. Или някакви подобни неща, просто ги нагаждам часовете, така че
да мога да го правя почти всеки ден. И другото нещо е както при всеки навик, като се изгражда. Като прецакате нещата, не е край на света. Разбира се, ако съзнателно ги прецаквате непрекъснато, тогава почва да е проблем. Но ако се случи така, че нещо не знам какво, няма кой знае каква основателна причина, но нещо се случи така, че не може да го спазите днес, то няма проблем, защото утре го започвате веднага и го правите. Даже ако можете още от днес да прекъснете по-рано и от утре да го направите, няма проблем, не е края на света, дори да прецакате нещата. Даже ако не се върнете към него веднага в момента, в който можете, то и чакате понеделник или началото на месеца или не знам си какво, то най-вероятно няма да може да го правите. Както е всеки един навик. Когато прецакате нещата, веднага, независимо какво, в момента, в който можете, се връщате, независимо колко зле сте го прецакали. Така че това е много, много, много важно, за да може да се поддържа. След 2 седмици вече сте свикнали с това нещо и може да го поддържате до живот. И аз това ви препоръчвам, да го поддържате до живот, защото това е нещо, което винаги ще ви е от полза. Като вече вече като можете, нали, като сте свикнали, като изградите навика, като имате контрола на това, което ядете и така нататък, вече може да почнете да правите други схеми, които да са малко по-трудни, но пък с още повече ползи. Но трябва първо да имаме една солидна основа, защото ако изградиме един небостъргач върху пясък, но никой не му пука, че е небостъргач, той ще падне. Ако имаме една солидна основа, вече колкото и да строиме нагоре, няма да има проблем с нищо такова. Затова ви казвам, този тип 16:8 или 18:6 е фундамента, така да кажем, на основата на изграждането на гладуването и на това да имаме контрол на това, което се храниме и да имаме контрол на това, което ядеме и колко ядеме, кога ядеме. Казвам ви, няма нещо, което да е толкова елементарно и да има толкова ползи. От всичките неща, които съм виждал и съм пробвал и съм изпробвал на себе си и на клиентите ми, няма нещо, което да е толкова елементарно и просто и да има толкова много ползи. Вече, когато сме изградили някакъв навик да го правим това, вече може да говорим и за другите варианти, може да гледате някои от другите видеа, където обяснявам други видове периодично гладуване, но те са по-сложни и няма смисъл, защото е по-трудно да се спазват. Като не сме, почнете от това, което ви е по силите. Като придобиете един голям контрол, ще ви е много по-лесно да го правите всичкото нещо. Но сега, ако почнете нещо, което изисква много по-голям контрол, когато вие нямате този контрол, най-вероятно ще се провалят нещата и няма смисъл, защото вие сега, ако започнете следващите няколко години, няма да спрете да имате ползи от това нещо. Вече просто, когато правим абсолютно едно и също много години, то тогава с годините ползите тук-таме започват да намаляват, защото тялото се нагажда, но пък вече след това има неща, които, както правя аз сега, различни гладувания, които може да точно да направят това, малко да шокират тялото Но вие, ако започнете сега с това периодично гладуване и сте сериозни и го спазвате всеки ден, спокойно може да изкарате 5 години и повече, без да има никакъв проблем и без да спрете да получавате ползите от него. Така че започнете го още от сега. Днес, в колко часа приключваме, от днес, даже ако може по-рано може да приключите, утрешния ден започнете. Вода, до към обяд. И на обяд вече може да почнете с нещо. Първи ден ще ви е трудно, втория ден, третия, петия ден може да са ви трудни, но след това става елементарно и не може да си представите с каква лекота може да отказвате не само кога едете, но може да откажете и какво едете. Което е изключително важно за това да имаме добра диета, добро хранене и така нататък. Така че започнете още днес. Още днес го планувайте. Пропуснете едно хранене или планувайте го за утрешния ден. Не чакайте понеделник.
не чакайте вторник, началото на месеца, не чакайте да е малко напрежението в работата, защото това ви дава много повече ползи, отколкото което и да е нещо. Яснотата на мозъка, която имате, когато сте в период на гладуване, не може да се сравни с друга така. Защото тогава се изострят всички сетива и мозъка работи като машина. Така че ако имате оправдание, че трябва да съм продуктивен, няма да мога без ядене, това е пълна глупост. Когато ядем, енергията отива за храносмиване, не тук. Така че не ви трябва, почнете още от днес, ако не можете, още от утре. Не чакайте нито понеделник, нито да се нагласят нещата, нито нищо. Малко плануване и действие и ще станат нещата. Но не чакайте, предприемете действия веднага след това видео. Ако искате да научите още начин да подобрите здравето и живота си, гледайте това видео тук.